Така изчакваме да свърши програмата. До тук имаме две миенета. Чиниите остават на петна, неизмити и бели петна от препарата за съдове. Така. Сега да видим. Тук имаме останало мръсотия неизмита. Ето. Маха се. Така. Да видим капака. Капака е целия на петна. Неизмит. Къде да го сложим да се вижда? Да. Ето го. Целият е мръсен. Ето го. Така. Следващото. Купичката, да кажем, че може би е измита. Така, тенджерата. Така, мръсотията. Тенджерата е измита втори път. Първият път беше на... Опа. Ето. Първият път беше измита на нормално. Сега е... Ето. Мръсотията се маха. Така, тук имаме мръсно. Ето и тук се маха мръсотията. Значи не е измита. Така. Продължаваме. Значи тенджерата е мими втори път вече. Да, тук имаше някаква мръсотия. Черпака също го мие втори път. Ето е мръсотията стои. Така. Ето, втори път лъжицата се мие. Препарата остава. Кутията, да кажем. Добре. До тук не препоръчваме ето тази съдомиялна. Тези ще ги извадим сега да видим как са нещата. Добре. Тези да кажем, че някакси са измити. Значи не препоръчваме ето тази